Ей, какво си ти, бе? Уху! Добре. Чакай малко. Какво е това? Стига, бе. Мале! Привет отново. Зад мене се вижда морето. Разбира се, съм в Гърция и ще се пробвам на един, надявам се и повече морски риболови. Посвърших работа по градинката, така че вече мога да се отдам на любимото хоби. За съжаление, днес морето е тепсия. Ето сега ще ви го покажа за какво става въпрос. Прекрасно за разходки, ама за риболов няма да стане. При това безветрие, без нито една вълничка, няма смисъл даже и да мятам. Въобще никакъв смисъл. Въпреки че където съм сега в момента се влива на една моя любима рекичка и тук става много добър риболов. Но пак трябва да има поне малка вълна, да може да обръща водата и да дойдат хищниците. И лавраци, и кокалита, но сега при това безветрие няма никакъв смисъл. Но за сметка на това ще пробвам самата рекичка, ще тръгна нагоре по течението по нея, защото знам, че точно сега пролетно време по нея влизат лавраци. И тук през годините съм правил добър риболов, фащал съм по един-два лаврака. Това за съжаление беше доста отдавна, сега я понучиха повече хора. Нали? И рибите са понаплашени, пък и не са толкова колкото преди. Но има. Пролетно време, ранна пролет се качват, нагоре се качват лавраци, така че може да имам слука. Сега ще пробвам първо от мостчето и след това тръгвам нагоре по рекичката да видя какво ще се получи. Там при тръстичките. Къде? Какво си ти, бе? Уху! Добре. Чакай малко. Какво е това? Стига, бе. Мале! Мале, голям! Баси штуката! Гаси штукендъра! Гаси штукендъра! Чай да откъде го гръмна. Го гръмна от тук никъде. Мале, аз не мога го гръмна. Мале, какъв штукендър. Чакай откъде го гръмна. От тук нека си. Сега видя от тук. И сега ако се не пребия. Няма откъде. Не. Стой там. Не. Стой там. Стой там.
Той там. И се ходи напред. Еми, това е положението. Баба Щука отнесе всичко. Ама, какво се прави? По принцип знам, че има и щуки в рекичката, ама няма как да ги селектирам. Бях сложил съвсем малко воблерче, 5 см, ама и това си го отнесе. Тя като е гладна, лапка на всичко. За съжаление, ще видя, ще се разходя още малко нагоре, но не знам. При това положение, че се активирали щуките, няма да има смисъл да продължавам риболова в рекичката. Ще ми се да потърся пак да видя за още някой въврак, ама като знам, че ще остана и без воблери, ще видя. Тръгвам малко нагоре и каквото стане. В тази малка рекичка, която е наистина невероятна. Такова нещо, за съжаление, в България не може да съществува. Всичко ще бъде изловено, изтрепано и изядено. Е на лице теорията за естествения подбор. През лятото е пълно с малки кефалчета, а сега остават само едни огромни едри топалки. И нали се сещате защо? Малките не оцеляват заради забатките в рекичката. Тук в интерес на истината ми се откачал много едър лаврак, пак по същата причина. По-малки лаврачета не съм виждал, нито съм и ударил. Според мен е пак поради същата причина. Понеже в реката има доста добра популация от щуки и то, както видяхте, никак не са малки. Сигурно има и по-малки, ама основният размер си е такива. Ще метна още един-два пъти и ако видя, че пак имам проследяване или атака от щука, ще престана да лова. Защото целта не са ми щукендерите, ами лаврачоците. И ще видя на къде ще се преместа. Еми, това мисля, че ще бъде от рекичката. Тук при влизането в морето също е страхотно место за риболов, но за съжаление сега е супер спокойно. Направо е огледало. Духа обратен вятър от към брега и е все едно е като езеро. Направо си е като Пирийско езеро. Дори няма смисъл, въобще няма да се пробвам да мятам. При такъв обратен вятър и при такова спокойно море вече е късно, може би към 9-9:30. Абсолютно няма никакъв смисъл да мятате в морето. Особено за хищници, за лавраци, за кокалита. При такова тихо море, единствено много рано сутринта, преди изгрев слънце, може да даде нещо. Ако имаше вълнички, така по-големи, да мъти пясъка, да върти, така може и до по-късно да се пробва да се лови, но сега при това положение няма никакъв смисъл. И така, разбрахме кой хапва малките морски кефали, ама това е положението. Това може да го има само в Гърция. В една река да има речен морски кефал, щука и лаврак. Лавраците са редки, но ги има. Още преди да почна да снима, преди години съм фащал по 2-3 лаврака, ама това беше както казват хората, когато Господ ходеше по земята. Нямаше нито толкова мрежи, нито толкова
риболовци ни я бяха научили и така. А пък да наговорим и за другите видове риби, които има в тази река. Има абсолютно всички видове речни риби, които може да се сетите. Има и костури, има и черноперки, а има и страхотни шарани. Каракуди има колкото искате, но това не е нашата цел. Така че за сега е това, а пък след малко мисля да отида към кея на Ставрос да видя там какво се случва.